Да. Този свят е сцена, където всички хора са актьори и всеки има миг, в който трябва да влезе и да излезе. Това да не си мислите, че е християнски ренесанс, лесно да се произнесе. Моля. Театърът е висша инстанция за решаването на жизнените въпроси. Театърът е безполезен пример. Ако смисълът на театъра е да бъде развлекателно зрелище, може би да се струва да добавим толкова. Театърът съвсем не е празно ненужно нещо. Ако се вземе предвид, че именно в театъра може да се събере тълпа от 5 или 6 хиляди човека и че всички тези хора, които нищо не си приличат, изведнъж може да се потресат от едно общо потресение, да залетаят с едни и същи сълзи или да избухнат на всеобщо смях. Театърът е катедра, от която може удобно да се говори за света на хората. Съгласувайте движение с слово и слово с движение. Много внимавайте за прекрасите от границите на естествено, защото всяко прекаляване е против същината на актьорската игра, чиято главна задача от край време е била и се остава и от днес да държи, така да се каже, огледало от природата, да показва на будителта и нейния истински лик, на порока, неговия образ без окраса и на всяко време от историята нейния верен отпечатък. За да може театърът да въздейства върху живота, той трябва да е по-свеж и по-наситен от всекидневния живот. При стрелба трябва да се цели по-високо. Никога не бива да се прави, че театралният ресурс си на радно училище. Единствената надежда е да изход от днешната криза, обхванала театър и това, че ядреното стъпление, организирано срещу нас, особено с младото поколение, което би искало да се посвети на театралното изкуство и да играе на сцената, ще открие на нашето събратство път към новото възраждане. Величието на театъра се състои в това, че на финала не покойни показват. Спокойниците стават, за да се поколят. Да, струва ми се, че месец следващия път трябва да научите шестерни за сиява, не трябва да ожидете, върховни, няма фест. Ще видите. Но за сега, какво доказваме? Едни талантливи, добри и можещи млади хора, имащи нужда от вашето лайкване, сирещо българско доверие и харесване. Моля, гласувайте им доверие. Благодаря ви. Айде малко да пуска и пляска.